тогава ще ги изкарате. Да, ето това е наистина на... Моторозите къде са ходят? Мале, много голямо е, че аз направо... Да. И че е много големи. Майко. Много големи са човек. Много мръвка. Напържу ли, майко? Няма оставим. Айде, то се изправи, да, бе. Бачи рибарката. Пеликан, да. Те за някакъв сорт пък. Що, мала? Майко. Ти костюмерката. Колко голяма е, колко хранят, майко. Зели, да виж чипички. Да видиш тя кога правят секеши. Много голяма. Тя тази най-малко на 200. Като дойдете... Що? Vine un po', mamma. Hasta lo gaboa? Гледай, то гледай, то гледай. Где второе? Кроко! Это за годо? Та, бая, сериозни животинки. Си баба майката. Тия са друг модел. Elege çizleme bak duruyla ölü gibi elege çizleme yanlış. Biraz da Прави се, че спи, нали? naproti. Да, маля, това стара отворена уста, гледай. Такъв бе, це димин. Виж как спи с отворена уста. Бокере, бок. Ще са по-остри физиономите им, но това по-тъпа. Ай, Джоле! Чай да се изпъни малко. Ай! Той още не спи, виж. Къде дигна се. Това Тимон и Пумба е ето анимационното филм. Гледай как си. Джонка! То мързелил като Чанко да го е. Мързелил като мене. Виж с стиропорче им направили той. Джонка. На клипче го такова. Поне на клипо и да направи. Джонка, айде. Това е, ама тя да го снимаме. Като на крокодил лицето и това има. Цав е що? Цав гадой. Цав на шхан. Цав значи костенурка. Цав. Това е цав. Варан? Или кой е това? Де да го знам? Тук кой е това? Там едно спи мързели от друго. Ще не мога ги намеря.
Я. Майко, я дръпна се да снимам тази земя. Бах ти гадната земя. Случайно животно. תראה איזה גדול. אתה רואה אותו? на мекицата. Главата на средата. Тук носи чиквата, да. На клип снима, на снимки не мога да снима. Клипове ще правя. Чакай, тази була. Това е тази змия. Това е такова, да. Пясъчен питон. Ох, майко, чакай, виж ги тук, бе, майко, гледай, бе. Ибама. Да наварят и Той не знам за това, ама аз ако му изкара моя питон, че вземи да бяга. Ако е женска, де. Мале е жълтото. Значи ще го снимам и се отваря перата, ба да еде. Бахом съм бакела. Едното е, ще е горе. Това само му трябва мърша да еде. Прясно месо не иде. Виж колко лада главата. Изкълвали га до сушка. Шуята, ма виж и гаргата отива да иде. Тя там гарга... тя не е влязла от някъде. Тя се е вътре и тя някакъв модел. Може да излезе, гаргата е опасна. Стани, бе, Джони, страшен клюн има тъй. Много здрав. Вълна се, бе. Това овча купял. Детска. Понита, да. Идеално магари. Идеално магаре. Чакай, хамор. Понита. Виж, мога да качваш с цвета да се вози. Да, не се вижда лягни, бе. Джонка, да тука. Къде да. Такива от тебе изтървани са малко. Виж всичко си место. Да. Гледай как се къпи, бе, мръсника му с мръсник. И голяма кръста, майко. Тара. Ще газара за къпи, бе. Баня си прави. Бъженцето.
Бах му майгата. И чапа, не може да стане сега да каже, чакай, че чака от България дойдоха да ме гледат. И че големи бе, мама, тя има 6-7 кила ще има. Бая големи беше. Гледай какъв бут има. Камила майко. Камиларес. Не мога го помнят, бе. Не знам колко години мога да помнят. Пренасника. Огромен е. נועם, בוא נחכה. אבא שם, אבא וזאביק. חכה רגע. תקחי אותו, יש פה מכוניות. זה מה שרפצ'טה. אי אפשר להיכנס לשם, אנחנו נכנסנו לשם ביום הולדת. מה תברוטה? אי אפשר בשביל מיוחדת, יש לי אישה. Янага, знаеш къде напишеш? Скоро напишеш до половината, като стане готово. Всичко пият, да? Бог помисля за всички животни. זה, הנה, בוא רגע, השם הזה פתוח. בוא נראה את זה. Ти виж какви голем крака има. Пак дълго, да. Чакай малко, аз да се снимаме тебе. Да се види, че съм някъде, бе. Майка му дай баба. Кой е това нещо? Кой е това? Мравояде ли кой е това? Бах, как се фърли патата. Това не ви знам. Жирафа и бах много. יאללה, בוא נמשיך הלאה, בוא נמשיך לראות אותך. וואלה? שם, תגידי. נכון. ויש שם טבע שפתח עם כל הזנב, תראה. אתה רואה? פיקו. Али, дописва там, Джони, бягай! Гледай, са фука да е бай пълна. Да, това ги изкарат. Ами не можеш, че станали много. Пълна е майка на дяволско животно. На гърба му, ето нищо на гърба му. Туде зара.
И бах! Газарче! Колко се нещо? Ти ще му пия, да, ще знам. Така. Ето дълбам. Как се казва това толкова? Ще ги да добре. Живеето ни тук. Алят огън и ги валят. А пък и тия стрелички ги правят отровни. И с тях трепят тъп. Много да храм. Ща голямо такова майка. Малко да я по телевизора, като ги гледам по-малки ми се видят, ама на живо по-големи. Esta focus, né? Băi, acum ne-am eu maica, mă, bate cotchi. Pisi. Isso, não tem nada, tem que ter na sala. Ce a fac? Аз ще дръванче ма кефът повече да го. В България имаме, ама не е такъв африкански или какъв е толкова много високо. Много да и бахти. Бая високо. Обаче много мършав е. Такава. Я виж, те малко на ключ. Как се казва? Газарче, бе! Бричет, ла тука! Глед. Аз той кафе, видиш ли? Чанко по-голяма котка. Лисичок. Да го пусна ли копчето? Той върви. Само те го натискам, те. Не го натискам, махни го е. То се снима, бе. Чанко! Да. Евлио, гледаш ли? Някой животно ти дам да не идеш. Искаш ли, брат ми, а? Няма да такова. Някакъв ще блю, тия материали отиват в България. Да не си помисля, Добре. работа за мен. Чанко е голям Евлио. Само рускин ти гледа. И негърките. Бабник. Викам да си изразходвам малко това. Не бе, по-далеч ма си маме. Да си изразходвам батерийката, да може да... Сега ще видим лъвовици на ши. Братчето ще ми го подари, аз ще го дам на ремонт. Ще го подаря. Да, само ланта е ста. Да. Се крещи с клерката. Да, Чанко. Да, може да спреш. Те спряли го. Той виж как дигнал кръка. Виж как си дигнал кръка този газар. אז הוא משחרר ולוקח Станал те. Виж как протегнал ръката. Иска парички. Тави шекен. Като в Сливенските такова. Те гибони.
Другото женско има гърдите, видиш? Тамното е мъжкия. Да. Тия гибоните как се скачат. Цим, цим. Нека се дъркуля. Има ти лапе? Бабник. Гледай как дърпа за ръката. Виж ако му прави сега. Играят се. Той детето му е. Виж като бушка е. Той детенцето му е. Не, има женското малко, но има малко. Ти тук беше, тук тъй. Не ще други мъжки да има. Няма. Че две мъжки на едно място се бият. И той майка им ще еква, че деца ми са. Една друга майка, той е сманипулиран. Той си ги кара всички си поред. Те негови деца, не? Ей, бурчет, виж на само. Гледай. Знаеш какви пъти? Учат ги да крадат си бал майка. Ти го спиташ, бе, чам. С тях има и костонурка. Она бахти костонурката, да. Голяма, ей, къде са? Те ще имат бая мисъл майка му. Това е много големи папагалчета. Да. 700 шекела, ма къде да го взема в Не може да е човек, аз питах, нали? Питах, исках. Е такъв същия, само че зелен. Ела кътка. Ела. Ива, чай да го снимам малко. Онзи пък си изкара хуя. Ти как да го фана сега, гледай. Виждаш как си го изкара? Ще ми роди ли мълга за това? Той модел им такъв. Газиста му именно се казва. Той може да ще ми колата и ще обърне направо. И затова и баха майката. Огромен. Чанко, отуда те и ви. Снимам педерас. Остава. Да, това става за мръв. Аз не грама вчера писал. Отивам сега и го пукнал. Не го знам, но много голям. Чанко, ти го проведил долу, брат. Дали е мъжки ли? Думай, да. Това бялото кой е магарата? Това Думи пизи. не са козилайци, пък козилки, са козилайци. Какво да мисля имат много? Hombre. Hombre. Да си направиш нож за дръжка, да ти казвам супер. Лионс. Една, две, три коли. Пънал се отгоре на дървото.
Челене да те бутна ли сега в колата, а? Дето му го знаеш. Мъжко и женско е. Има пак топли, ма. Има брега. Бая големи тия лъвуя. Не, пак бил царга на жълто. שפונים בדף הפייסבוק של התוכנית ברחוב, בכל מקום, במופעים, כולם רוצים את הערב הזה אצלם בבית, בשידור חי, את הפרסים שבמשאית. Мъжки едни други направо, как убиват. Почва се убиват. Още един мъжки има. Изяждат се направо. То няма. Те са качили отгоре на колата, ама ще едат чушката. Нашето приключение свърши. Гледахме всичко. Там нещо пречи изглежда. ניקולטי, מושלנסקי 10, ראשון לציון. Зебрите имат малко, да се размножават. Те най-ефтино минават, само трябва идат. Пасе си. Нали, да, трибичка и те българи са Тук при лъвовете. А ти какво мислиш, като има повече и не ги хранят с това ли? Едно живо му пуснат и цък, цък, цък. Някой по-болно, нещо. Чакай да. Ако да го хвана, ще му ударя, човек. Да, бе, не го биште. Думни зич, ама. Го изкара вътре. Нашки са силни, човек. Гледай, гледай. Да не ги захачат тях. Гледай, аероплани е страшна работа. Ао, Чанчо, къде си? На морето? Гледай тук на морето. Се намирам в Тел Авив на морето. Снимай мене, де ми снимай морето? Аз морето, хората гледат морето. В момента се намираме в Тел Авив на морето. Ате, гледай вътре! Малко ще такова, ще плувам. Кучето виж как такова. Ето снимай сега кучета, няма да се снимам малко. Няма ница. Идват с чадъри цяла нощ. Сигурно 50 езика съм чул тук в момента. Атракция ли го карат това коня? Аз съм да го виждам. Гледай, селско момче като лук. На тази цици, машала, много големи. Чибели. Щеляне, кажи нещо за коня. Майко, браво. Супер.
Ще го убия. Тук е атракция да има, че... Тук е атракция да имаш кон. Голямата атракция да имаш кон тук в момента. И са кончи, да. Мале, бачи, то му голямо било това на живо, е. Бах му майката. Батка, такова нещо не сме виждали. Не съм виждал такова. Има е прави записи. Давай, човек. Майко. Две снимки върто, така. Добра снимки, аз се правя клипче. Добре, да. Тицка страшна работа, майко.